Как малкото родопско село Зорница е на път да се промени. Все повече млади хора избират да си купят къща там. Разказваме за селото през погледа на едно такова семейство, обиколило целия свят, докато намери пълното щастие точно в това село. Радиана Божикова и операторът Александър Осиченко ни водят при тях в поредицата "Изгубени във времето". Село Зорница е от онези малки български селца, към които на човек би му се приискало да избяга. Девствената природа и тишината са примамили и семейството на интелектуалците Сърница и Васил Василеви. Всъщност Зорница, това красиво име, през време на Османската империя географските имена са били на турски език официално. Това се е казало Гюндюзица, което значи точно дневна звезда. Общуването така тук с небето е явно, сте го усещали и предишните поколения. Селски живот, селски живот. Тук съм родена, отдолу майка ми е. На кой тук съм оженена. Пчеличка си имаме. 8-9 пчеличка си имаме. Гледаме си ги. Мед си изкарваме и така. Живот си ням самотен. Първото, което ни очуди, че в селото има много повече къщи, отколкото хора. Това село нагоре има още 2 махали и някъде 20-30-те години на миналия век е имало 300 000 овце. В момента това звучи абсурдно. Но изцяло е крив комунизма, социализма и както да го наричаме. Между другото, тук нашата секция от 12 души винаги дава съвсем резултата на България. Можем да кажем от нашите гласове кой влиза в парламента и колко точно места има. Така е разпределено всичко, точно както е окончателният резултат. Влюбени от ученическите години, двамата имат вълнуващ живот с спомени, пръснати по цялото земно кълбо. Като журналист, основател на вестник "Демокрация", тя помни ярки моменти, които днес сякаш се повтарят пред очите й. Тук имаме достатъчна дистанция, за да може да се абстрахираме и да гледаме на нещата като на непряко заобикалящи ни, което от една страна дава голяма свобода за прочит, от друга не си толкова вътре в нещата. Винаги съм била оптимистично настроена и единствено виждам, че нещата стават бавно. Цялото семейство, в което съм расъл, бяха много активни и граждански активни хора, не само някакви откъснати от света литератори, хора на езика. Имаха много, живееха с ежедневието, с проблемите на обществото на България, бяха патриоти в най-сериозния смисъл на думата. Прабабата на Васил е сестра на големия български поет Николай Лилиев, а майка му е Елка Константинова, едно от най-ярките лица на демокрацията през 90-те години и министър на културата в правителството на Филип Димитров. Може би това до известна степен предопределя и пътя му към литературата, театъра и киното. Той завършва ВИТИС, а няколко години следва в Полша, университетът, в който са преподавали Мария Кюри и Николай Коперник. Един от учителите ми беше занус и той ни преподаваше кино. Там имахме велики преподаватели, включително един от тях стана папа след това, Карл Войтела. Анджей Вайда ми е преподавал театрална режисура. Бяха такива времена и то не само се учихме, то бяхме свидетели на едни политически процеси, които след това обхванаха Европа и света с голяма сила. Там беше фактически началото на демократизирането на Източна Европа, падането на комунизма. Времето, в което учех там и живеехме, беше много силно съзнанието, че изкуството има историческа мисия. Директно, политическа, обществена. Живеехме много силно с порива към свобода, към премахването на тоталитаризма и от улиците, и от душите.
Как ще ги стигнем американците? По-късно в Шумен, когато работехме, наш преподавател и често работеше с нас, великият Тодор Колев. Хората може би го помнят като забавен, като смешен, като нестандартен талант. Всъщност той беше изключително дисциплиниран артист. Изключително. И държеше изключително много на точността, на всяко нещо да е изпипано. Така че тази пълнота на изкуството с морал, с етика е нещо, което сигурно най-много ме е впечатлявало. От 2006 година двамата сменят поприщата си и се отдават на страстта към непознатото. Построяват си лодка и отплават към Атлантика, където живеят 3 години. Това конкретно 3-годишно плаване сме били в 27 държави. И всичките морски държави, разположени в търговските ветрове, където морето е създало историята на народите и особено на пристанищните градове. Значи най-дългият период, който сме спали само на борда на лодката е 1 година и 7 месеца, но по различни острови. Иначе пресичанията в едната посока от Кабо Верде или Зелени нос островите до Венецуела е 22 дни. След това живяхме по Карибите половин година и след това от острова, който е Сен Мартен или Сен Мартен, понеже е холандско-френски, навръщане до Азорските острови 23 дни. Докато пътува, семейството пътешественици и пише, а разказите им са удостоени и с наградата Златен глобус на фондация Кор Кароли. Този период продължава. Ние сега имаме яхта, която е в процес в началото на едно много пак интересно плаване по европейските реки. Започва по Дунав и целта ни е да стигнем Париж, после да се върнем през Южна Франция и през Средиземноморието да направим един кръг на половина Европа по реките и по морето. Казват, че живота в открити води е много близък до този на село. Живота в планината прилича на живота в морето. По това, че си самостоятелен, по това, че сам си определяш приоритетите, че сам ги изпълняваш. Тук също. Виж каква красота е. Напълно съперничи с морето по емоционално въздействие. Обиколили целия свят, днес Сърница и Васил откриват щастието в село Зорница. Опитват се да го възродят. В цял свят има такава тенденция хората да напускат големите градове и да живеят повече и в природата по възможност, и в морето. Много яхтаджи, много хора има, които живеят по яхти, без да плават много далече. Просто яхтите са им домове. Това се дължи на възможността да работиш дистанционно. Смятам, че това има бъдеще. Поне ние с нея разчитаме на развитие в тази посока. В селото са организирали многократно фестивали като Гурме Зорница Open, както и занимания с деца. Промяната усещат и местните хора. Почна да се връщат хората, да. По-ме харесва това, не знам, по-тихо, посрещаме ги като наши хора, нали? Радваме се, че идват хората. От месец обаче наблюдават как уикендите тишината, която привлича хората тук, се нарушава от група, която с часове пуска силно музика и пречи както на местните, така и на гостите на селото. Сърница и Васил се надяват, че след многократни разговори скоро това ще се промени. Семейството вярва и в това, че села като Зорница имат бъдеще и очакват тук, както и в други изчезващи места, животворния дух на младостта. Това се споделя и от младите хора, и от всички, че какво правим, нищо не правим. Трябва да се направи. Да, имаме това да правим. Имаме тая работа, нас ни чака. Главният път, който ни чака, е път на главите ни. Просто трябва да стане в главите ни това, което искаме да стане.